Здравейте, хора! Както повечето от вас знаят, вече съм част от екипа на Home to You и от днес стартираме едно 6-месечно предизвикателство, наречено ежедневието на един брокер. Целта на което е да хвърлим бегла представа, що е това брокер и има ли то почва у нас. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Венелин Симеонов и с годините преминах през доста различни сфери на работа в търсене на себе си и това, в което бих искал да вложа времето, усилията и уменията си. Реших да развивам кариера в Home to You, защото тук получаваш висококачествено обучение и имаш на разположение доказани специалисти във всички сфери, свързани с покупко-продажбата на един имот. Така всеки брокер в Home to You може да бъде максимално полезен на своите клиенти. Но, нека се върнем на основната идея. А именно, какво представлява предизвикателството и какво толкова интересно ще видим в него. През тези 6 месеца ежеседмично ще качваме по едно видео, в което ще разказваме за всичко случило се през изминалата седмица, като срещи, огледи, сделки, казуси по самите сделки и разбира се всичко за тяхното решение. А ако има някоя супер интересна и вълнуваща ситуация, ще се включвам на живо и набързо ще ви разказвам за нея. Вие от своя страна ще имате възможност в коментарите да споделите дали сте се сблъсквали с дадения казус и как сте намерили решение за него. Така ще хвърлим мъничко светлина върху професията брокер и сделките с недвижими имоти. Сега ми пожелайте успех и ще се видим следващата седмица.